Айде, яш. Ама клип. Добре. Пусни ме още малко. Няма да. Дето. Изправи отгоре да пробвам да стане. Ох, не ми къпи пръстите вече. Тръбопасно. Добре, сега се блъска. Държете, не от тази страна. Той е стреснат. Добре, айде. Стига. Не там, бе. Хайде. Ще ви кажа, не е фотоапарат. Ние